Здравейте на всички, аз съм Базинга, вие отново сте с Max Gaming България. Така, това е влог номер 7. Май да, 7. Този влог няма ще изсъща нови неща относно отбора. Но също така искам и да изразя моята благодарност към всички, но сега ще чуете за какво става дума. Започваме примерно с новините. Скоро очаквайте кооп игра, в смисъл ще играем кооп Borderlands. Това ще стане съвсем скоро. Мисля, че съвсем скоро. Днеска сме събота. Значи най-късно вторник, сряда ще почнем снимането, защото аз сега утре съм на абитуриентска. Моята абитуриентска, не е някой друг. 2 дни няма да съм си в нас. Съм по света и у нас. Банско. Айде. След това сигурно ще ми трябва един ден така малко да почина след препиването. Аз няма пия много, обещавам. Да, ще направя клип, че съм още че съм трезен. Окей. С телефона. Другото, което искам да кажа, че в момента трябва че скоро най-вероятно ще пуснем SMS услугите. Като начало няма да има система, просто ще трябва да пращате кодовете на определен скайп, защото за момента не разполагам защото аз плащам всичко по принцип. И сега не искам да натоварам други, защото е скъпичко, но в момента не разполагам със средствата да накарам някой да напише система, че още съм учащ се и няма да мога да направя такова чудо. Така че за начало може би ще бъде така, но сега големият проблем идва с това коя фирма да избера. Някои ми предлагат Mobio, но каза, че Mobio също на моменти не са коректни, нещо такова май беше, че държат някакви пари, или какво си, има някакъв код в устата, най-вероятно от котката. Други казват мисля, че беше Pay for SMS и не знам какво, че те доколкото знам имаше една фирма, която изплаща. В смисъл, Mobio изплащат след като натрупате 50 лева, което е малко трудно, нали? Ако не ги натрупим да не си получаваме пари, няма значение. Това не е проблем за умиране. Доколкото знам има фирма, която изплаща като навъртите, като насъберете 19 лева, обаче доколкото знам с тази фирма те не са много сериозни и много си мамат клиентите, като поддръжка никакви няма. Един пич ми предложи, мисля, че беше smszona.com. След SMS зона каза, че са доста сериозни и позитивни неща, каза самата фирма. Като гледам така, не знам, просто ми харесва като такова и трябва да вира да избера най-накрая нещо, за да може да пустим SMS услугите. Другото, което искам да ви кажа е, че съвсем скоро мисля да направим и giveaway, както може би предишния влог съм казал, но ще направим един малък giveaway. Ще раздадем максимум 3K. Те ще бъдат от игрите Dota 2, Dota 2033 и ако мисля, че мога да копам 1K от Guns N' Robots. Това е една българска игра. Тук има банер, който искам да се регистрира да играе. Тя дали все още е в бета статус. Чакайте да проверя. Няма още да проверя. Мисля, че вече не е в бета статус, така че мисля, че да, има някакъв giveaway. Но както и да ще видим. Ето, може да използваме този giveaway, за да ви дадем нещо на вас като награди. Този giveaway ще бъде по повод 6 месеца Max Gaming България. Януари месец 2014 ще бъде гигантският, големият. Добре, надяваме се да бъде епичният, както каза моя колега Блейзър, той използва думата епичен доста често. Това би трябвало да бъде един епичен giveaway, поне аз така мисля, зависи как разполагам пак с паричките. Но смисъл искам да ви кажа, че пак ще има раздаване на кейове за игри. Но мисля, че ще има и една или две така по-големи награди, смисъл предметни. Най-вероятно някаква мишка така по-готина, смисъл не очаквайте нещо типа Razer Naga, Razer
ами общо не очаквайте Razer. Зависи, ако имаме пари, нали, ако изкарваме нещо от разни други работи, аз ако почна работа, може да измислим нещо, нали, Razer-ки. И някакви слушалки или клавиатура, но това ще видя. Има време до тогава, имаме 6 месеца, тогава ще решим какво ще правим. Но ви обещавам, че на първият ни рожден ден ще получите така, някои от вас ще получат така доста приятни подаръци. А пък може пък и да направим така, че да получавате парични награди, което също е вариант, ще видим тогава на време. И сега да ви изкажа благодарност. Значи благодаря на всички, които ни подкрепят, които от тези 6 месеца така имаме нови, има хора, които не знам дали има хора, които ни мразят, не знам, със сигурност има, то няма нещо, което да не бъде мразено от някой, но благодаря ви за всичката тая подкрепа до сега. Нали, хората ни гледат който няколко клиповете, ние сме доволни на това, че някой ги гледа, все пак знае, че съществуваме и така. И благодаря, че така сървъра, така играете в сървъра, който е готино. Днеска, ето в момента сървъра има 14 човека от 55 слота, което е готино. А преди имаше 23 от 55. Половината са запълнени почти. Така че това беше много добро. Мисля, че имаше по едно време и 25, но не съм чак толкова сигурен. И другото, което искам да ви благодаря, нали пак относно сървъра. Така, ето вижте в графата сървъри с най-много гласове. Вижте. Йей! Max Gaming България. Много се радвам, че ни подкрепяте, ни гласувате за нашия сървър. Сега не знам дали изобщо някой гласува или просто сме на първо място, защото много малко хора гласуват и просто получаваме гласове, защото то няма значение, май същото какво искам да ви кажа, но се радвам. И пак повтарям, че сървърът не е с цел, нали, се правим на някаква велика верига. Нали, сега не искам разни вериги като iCraft и тем подобни, да си мисля, че ние сме някакви конкуренти, едва ли не. Просто сървърите ги направихме с цел забавление на феновете на Max Gaming България и не само. Всеки, който желая, е свободен да заповяда за по-така големите фенове. Има private server, в който мисля, че чакайте да видя. В форума Blazer беше пуснал кандидатура. Примерна кандидатура. Да, ето, за private сервера. Ето, разни глупости. Който иска по-големите фенове. И не по-големи фенове, с който иска, може да играе в нашия private сервер, а в момента 18 човека, добре. Добре. Чакай да видите, сериозно 18. Да, 16. Нищо. По-добре от нищо. 16 човека. Така. Но факт е, че днес мисля, че излязох към 12 часа и до 3:30 сървъра беше 23:55, което е добре няколко часа. Което е добре в положение няколко часа да имат чак толкова много играещи. И това общо взето, което искам да ви кажа. Благодаря ви за подкрепата. Ние ще продължаваме да ви радваме с клипове. Надявам се август месец, ако си купя нова, нали, ако си купя компютър, в смисъл, защото лаптопа не ми върши кой знае каква работа, защото прегрява. Не кой знае какъв, ако си взема компютърът, който съм си харесал, т.е. той сгубява, не е някакъв сгубен, нали, аз си сгубявам всичко. Но ако го купя, тогава вече ще стане малко по-редовно, защото ще може да снимам повече игри, в смисъл по-нови, по-стари. На високи настройки, те подобни глупости ще са по-редовни, няма проблеми. И това общо взето. Ако ви харесате, абонирайте се за нас, разпространявайте словото на Max Gaming България, това прозвучат да послушате. Нищо, правете ни така малко рекламка, не искам да ви кажа, че се съжително, но просто няма да е лошо, все пак. Не сме малко глупички, не сме кой знае какво, не искам да си правим на велики, всички да си правим това, но ще постараем така малко да наберем популярност, така че който иска, нека помага така за развитието ни и тем подобни неща. И благодаря ви от сърце за всичко, което сте направили до сега. Чао, до нови срещи, аз бях Вазинга и казвам довиждане.